Здравейте, казвам се Ася Йочева, професионална актриса съм. Опит пред камера имам от 2002 година. Първо бях телевизионен водещ, след това преминах към актьорството. Имам много роли в сериали, български, чужди, филми и над 30 реклами за България и за целия свят. Майка съм на две прекрасни момчета, които ми стискат, всичките ми сили взимат. Имам едно страхотно малко кученце. Мога да плувам професионално, защото преди да реша, че ще ставам актриса, тренирам плуване, също мога да се гмуркам, мога да карам кола. Общо взето с това се изчерпват моите професионални умения. Надявам се да се видим скоро на снимачната площадка.